Здравейте хора в новото ми видео. Днеска ще играем на Тока Бока. Ако се чувствате как снимам това от това приложението. Затова нека да отидем в Тока Бока. Малко ще го намалям, да ме чувате все пак. Затова нека да започваме видеото. И само да ви кажа, това ми е нова Тока Бока. Затова ще разгледаме всичко ново. И да, ето, света се отварва и всичко пачка. Така. Когато се строят световете, вие колко? На вас кой ви е любимия свят? Аз нямам всички неща. Влизаме тук. Готино. Ако искате някакви ролплейс, напишете в коментарите и могам да ги направя и да имате шаут-аут. Да ви кажем името на следващото видео, просто го напишете. Сега не искаме тук да влизаме. Това да... Къде да направим къщата? При плажа. Много по-готино е при плажа. Но няма значение да се изгледайте. Влизаме извътре. И също още не съм си правила герой. Затова нека да видим. Първо да направим цялата къща. Такава. Първо ще направим цялата къща бяло и след това ще я купуват. Да, ама те иначе могат да купуват десет. Не знам още колко член. Аз ще правя различни видеа. Аз няма да съм такава ютубърка, където само снимате до семейство. Аз ще събирам като ролплейзовете, да ви е по-интересно. Затова ще правим много ролплей с тази къща, с други семейства. Затова това ще ми е първи епизод. Затова да, сега нека да направим семейството и ще ви разкажем повече за героите и всичко. Аз мислям да е 4 членно семейство. Ще е 4 членно семейство и ще има едно дете, което мразят. Напълно мразят. Сега, ето тук ще направим. Тебе тук мразят. Не. Така ще му е. Косата. И то ще е с... Защо не пък? Никога не съм правила бебетата с такива коси. Това да... Не... Коски да сложим. Че по-сладка, но истината, че тя е звяр. Това нека да изберем аутфита и... Ние ще купим аутфити, но това много не е важно. Сега ще изберем този да е топличко. Родители само харесват нея, затова ще сложим корона. Да, като е нея. Сега тук ще направим майката. Майката е висока. Същата кожа. Нейната прическа обаче е
Хора, ще ви покажа един трик. Изберете ли косата, която искате. Чувайте при челото. И то ще се вижда, че има като по-хубава коса. Аз всеки използвам този трик. Това или това. Всички ще ми се казват, защо ползваш тези? Ползвай двете. Аз ще използвам двете за това, да. Но са любимия ми дос е този или този. Аз искам този за нея. Не е малко по-така. Харесват ми веждите, обаче цвета не е хубав и трябва да се черти. И сега ауфита и... защо не? Хубав е. Майката да носи ли очила? Така да видим. Не отива. Аз носам очила за това. Не. Добре, това е майката. И сега да направим бащата. Същата кожа. И ще има много различни ролплейс на това, да. Това няма да ми е първия. Имаме още много в канала ми. Оле, мале. Право тези болести. Тук да изберем... Не знам, много хора изберат тези. Много студия са. Или... нещо по това. Оле, мале, това кихане. Не, за бащата... Това ще носи сигурно много. Цвета на носа му... Този. Дрехите му... Какви дрехите има той? Това са момичешки се чувствам. Тези му най-много хора. Ето... това е... И ще им дам имена. Просто сега трябва да направим къщата и всичко това. И за това... Ето го семейството. Майката. Само да намалям. Ето е майката, бащата и детето, което най-много обичат. И това е детето, което мразят. Затова там. Нека да направим сега къщата им. И също ще украса много хубаво. И също ще ходим в почтата там да изберем неща, които ще и харесат. Сега да направим. В момента те идват и разглеждат къщата. Моето. След 3, 2, 1, моето сладко. Виж тази къща. Много е хубава. Вижте, това може да е вашата стая. Да, това може да е кухнята и това. Това може да е моята стая. Много е красива. Аз съм много голяма стая. И. Нека да видим това. Нали знаеш кой? Тази стая за нея. Добре, сега. Нека да отиваме. Отивай. Айде да ходим. Сега да чакаме къде ни направят къщата. Сега нека да започнем. Стаята на родителите ще е с тези цветя или с розовите, не с... Мога сега да изберем розовите или зелените. По-добре зелените, защото не знам защо, просто повече ще не отивам тук. И гардероб. Те няма да има много пълна стая, защото няма с тях да ставам цял живот. Ще имаме други герои за това, да. За малката стая ще сложим зърчице вътре в средата. Те ще има тази снимка и съм готова с това. Нека тук да дойдем сега, да изберем. Ще има много части хора, затова
Само да предупредам. Диван. Разбира се, че трябва да има диван. Трябва да ви кажем, че тази къща няма да има туалетно. Само да ви кажем. Ако ходят на туалетно, те ще ходят вънка. Или някъде другаде. Място. Затова да, само да ви кажем в коментарите да няма. Защо няма туалетно? Защо няма това? Защо няма това? Живота е такъв. Тук мислям да го оставим така, защото или пък малко жълтичко да е. Айде жълто. Любимия ми цвят е жълто. Само да ви кажем, аз не правим така къщите, просто не искам да е много хубава, да ви кажем, защото после ще ми е гадно да изтриям къщата. Сега да почнем с другата стая. Разбира се, че са ръчицата. Иначе кой друг цвят? Няма, затова зелено легото тя обича. Ще сложим едно гардеробче така. И сега ще ни трябва масичка. Не и тези неща да сложим, защото повече ще отива в стаята. Тъй, че има катърчица. Добре. Сега да сложим на нея масичка. Аз забравих тук да сложим маса. Нека сега да сложим маса с 3 стола. Сега ще напишете в коментарите защо дали тя имат дали 4 члена семейство и тя яде друга. Това видео просто ще правим къщата, мое другото да отидем в пост офиса, нали там където продават. Тази раква е хубава да слага и крачките, тя има много неща. Това друго да изберем сега. Малко да пустим да чувате. Масичка да бъде. Тук ще сложим масичката и столки. Сега ще направим на детето, което мразят стаята. Това тя ще има такива плочки. И тя ще има не бъде се да стая. Така. И сега леглото ще чуди такова хубаво. Ще мислите това за лето. Никак шанс. Затова ще и дадем това легло. Тя няма да има това. Ох, да пресам. Ето сега тя така. За красота да има. И сега тя ще има мишка в нейната стая, защото тя е чистачката. Сега тук кръпички да сложим. Аз съм правила преди. В момента какво стана? Първо вижте. Не знам защо само прави така тук боката. Ой, мале. Тя има един гребен. И това е. Тя е чистачка, затова само и дава такова парпарати и всичко това. Тук има и това. За пода да бърши. И само да преключим това. Тук и тя няма да има облекалка. Тя ще го просто така.
Да. І довіждення гора.